Нищо му няма на колена, бе. Ти поводехте ли, бе? Ща ръчката на момента. Ние сме 4-ма. Гледай, един. Двама, то вече е дебел. Още един дебел. Аз не съм то. Еги бе, моите пилета хубави. Куките, бе. Ето ми че роди, че снимаш, бат. Оп, да бе, парата, стижи, оп, парето, бат. Аз го снимах това копеле. Бате, Ако ми през кажем, бати, имаме бати клипа, пичката ти майчин. Пичко ти матер, ли? Пичка ти матери, ебе мусор. Сега как ще пускаме с този гол? Тя ще първо се разбрах. Така ли? Къде че пред? Тази бате какво ще го направи? Спрете малко са. Волсбург, бате. Супер. Кой ще дава? Бате, точно така, точно така. Говори много е, бате, или не? Що след това е спи, бе?